22-ри ден на протести срещу политическата система у нас. Както обикновено, шествието в столицата тръгна в 18:30 от площад Независимост. Сега от Орлов мост включваме нашия репортер Методий Владимиров. Добър вечер, Методий. Каква е ситуацията тази вечер? Здравей, Петя! Намираме се на Орлов мост, където в този момент хората приключват своето поредно протестно шествие. Бързам да ви кажа и последната новина, буквално преди броени минути, когато хората идваха насам към Орлов мост, те се спряха пред сградата на президентството и изсипаха голямо количество сапун в фонтана пред президентството. По този начин хората казаха, че изразяват за пореден път своето недоволство от цялата политическа система в България. Иначе да ви разкажа и как премина поредния ден на протести в София. Хората около 18:30 се събраха пред сградата на Министерски съвет, за да изразят своето недоволство. Както и в момента чувате, така и тогава те скандираха основно мафия и оставка. След това хората се насочиха към Народно събрание и пристигнаха тук на Орлов мост. От тук хората се насочиха към основните политически партии и техните централи. Традиционно минаха първо през централата на ГЕРБ, където отново бяха част и станалите вече традиция момчета в фраирани костюми, които за пореден ден изиграха и своята сцена, която днес илюстрираше връзката между основните партии в България и корупцията в съдебната система. След като изразиха недоволството си, част от хората блокираха и ключови места около сградата на ГЕРБ. Оттам хората се насочиха към централите на БСП и ДПС. Пред БСП също скандираха мафия, оставка и призоваха правителството да ги чуе и да чуе техните искания, които основно са за промени в политическата система в България. Както виждате, в момента това са хората, които са останали на протеста. Част от тях тук са се събрали около нас и скандират оставка и се обявяват за пореден път срещу политическата система в България. Това е за сега от нас, колеги. Ако имате някакви въпроси... Благодаря ти. Въпроси няма. Видяхме и хората зад теб. Методий Владимиров за протестите в столицата тази вечер.